Здравейте ви, Бог, сега ще направим реклама на сървъра ToolEdit. На мен ще ми помогне Woodpacker. Ето го. Защото съм готин. Защото той е готин, да. Първо да прочетем правилата, ала, без калкове, като гледате си ги прочетете, защото сега да не бава. Така. Така да видим Пожалайте админите. Диана. Да. Най-важното. Онера, термито, Да, гачето, да, Диана, да каже. Роската модератор, некъв. И Rainbow Potato, също модератор. Уиндир, админ и Даката 99 админ. От дясната страна са тия по-малките админи. Така да е. Да. Сега ще ви покажем Команди да, и командите. информация. И ето тук има Информация. различните портали. В смисъл не портали бе. Това е Това е за светове. всичко, да, за световете. Информация, пък тук са команди. Ето има Nether свят, Creative, Event свят, Game, Survival, Survival 2 и PvP Survival 2 свят с парцели, които можете да закупите и да си правите най-различни неща. Тук долу е за резиденцията информация. Която мисля, че е направена Диана, да. Ми може да ви помогне доста. Сега Да. отиваме да разгледаме порталите. Да. Първо почваме с... Портала, любимия ни портал за PvP. Да, любимия ни. Тук може да си купите... Ето така. Какво си купуваш, бе? Може да си купите сет за 4,80, хубав е. Супер хелмет, ето вижте Protection 8, Fire Protection 8, Projector Protection 8, Respiration 8 и Aqua Affinity 8. И така всички други са по 8 и също получавате меч Super Sword, който е острота 7, отблъскване 3 и запалване 3, както да е там. И лък ви дават с тези Punch 3, Power 7, Flame 3, Infinity 1. И шамачките мизерите, защото сте готини. Да. Сега Да. да видиме PvP. PvP-то. Ето това е зоната на Stella Life. Вижте, просто като го ударя няма да го запалям, защото сме с супер. Вижте, той не ме пали. Има фаер на меча. Само внимавайте от Stella Life, като без да е сърна. Да, защото става лошо. Тук може, чакайте, тук ви е сейф зоната, затова не ви препоръчвам да излизате. Значи от там като минете до тук може да се биете, след като влезете тук не можете. Ясно, окей. Сега Да продължаваме. Warp портал. Оп, секунда. Трябва да чакаме нашия партньор. Ето. Лети със скоростта на Сега отиваме в нята. Games World. Ще ви покажа само една игра, една-две игри. Тук е вземи флаг. Тук трябва да вземе да... Чакай да я покажем, за една игра бърза. Хуп. Сега в кой ще влезем? В Desert. Аре, Desert. Я чакай аз да взема флага да я покажа. Няма да се боли с точка. Desert Значи. ли си? Чакай, сега просто трябва да се биеме. Чакай, дай да не се биеме. Биеме се и трябва да убиеме другия, да отидеме да му... така да му щупим по-точно флага. Той не трябва да ни дава да го правим това. Защото трябва сега да стигнем до нашата база. Да идем от там, ето той сега ме стреля, ако ме убие, ми се маха това и ето тук се респаунвам. И тук трябва да стигне до тук и печеля сега една точка. Ето, виждате. Добре. Сега лив. И това се играе, мисля, че до 10 точки, ама... Или за време, или до 10 точки, не сме сигурни. Сега идваме да ви покажем другите игри, които няма да покажа толкова подробно, защото много време. Много време, бате. Те обикновено се играят по доста време игрите. Ами да. Ето пейнтбол, обикновен пейнтбол, стреляте с снежни топки. Тук мопане пускате срещу чудовище и се биете. Добре. Тук е джъмп. Това е джумп практика, да. Това е сприв. Чупи, тя да я покажем, че сприв не е толкова известно. Ай, стартваме.
Значи, вижте какво е. Да, казвай. Значи, целта на играта е да щупите въната под вас или под самият блок и опонентът ви да падне долу. Да. А в ивентите ви препоръчвам да не чупите, докато не останете двама-трима, така само да се подскачате. Да, защото ние сме печелили доста пъти. Ето и паднах в момента. И аз спечелих някакви айтеми. Да. Сега Да. е Skyblock. Това е Skyblock и почвате да се развивате. На едно купче, което... Ето, сега ще ви покажа колко са ми пратили, колко голямо ни е станало това. Той не е влезен за това. Сега пише Leaf. Да ви кажа, според мен е малко тъпо. Тъпа лут. Я приеми лут. Има и тъпа, има бак, има home, има... Добре, айде да продължим. Добре. Стига сме във видео. Приеми тъпото. Или War портал направо. Направо War портал, да. След това шопа няма какво да го таковаме, креатив също няма. Креатив. Event World, да, ела да обясним. Може да си закупите супер юзер, както аз съм се закупил. И в креатив сте ГМ. Мога да правите каквото искате. Ела в ивента да покажем горе какво става. Добре. Значи ивента има събота и неделя. Първо раздаване на айтеми. После има сплив, това, което преди малко показах. После лабиринт, после джъмпа и после снейк. Това снейка е... Почва да... Снейка и тук почва. И почва да ги прави после с таково да става по-трудно. Искаш ли после да покажем Или как? на спана? А, да. То на спавна има. Но тук го правят по-трудно, отколкото на спавна. Да, ясно. Сега влизаме в Nether портала. Ай, Nether портал, то няма за какво да се гледа въобще. Малко трябва да идете нататък, за да започнете да пипате. да пипате. Ти обичаш да пипаш. Да, не може да разрушавате някакви неща и така. И какво още да покажем? Снейк. Да, снейка. Ето, това е... Забравихме да ви кажем, има и бук ивент. Значи пишете една книга, с която да зарадвате и така. И примерно около Owner. И после ще покажем и там, дето кой спечелил на ивентите и на тия. Да, айде ще Това е покажем. джъмпа, но този е по-лесен на ивента. Вижте как паднах просто. И аз, ама няма нищо да ми лайк. Ние записваме за така. Сега е Да там. продължим към... Тук по-добре не влизайте, защото има честа, в него няма нищо. Не, той термито го прави. Ето това. И вече преди много трудно се излизаше, а сега виждам не се излиза толкова трудно. Значи преди тук се давахме и аз съм спечелил доста айтеми от тук. Да. И сега и тук не видите кой е спечелил. Това е стаята на славата, мисля, че беше. Първо сплив ивент и тук кой е спечелил. Ето гама стрим, значи първата седмица гама стрим хинтер, втора ети, така да стигнем до мен. Трекс, Хайдер, Woodpacker, той е спечелил между другото сплифа. Ето, вижте колко е секси. Секси! Тук е Jump ивента. Тук пак спечелили. Ето ма. Вижте ма. Тук има. Ето тук какво беше? Какво е това? Лабиринта. Лабиринт, да. Ето тук... Ние не сме толкова добри на лабиринт. Ние нямаме ориентация, ние не можем да пикаем като кучетата, така да... Така, това е бук ивента. И тук е най-печеленото Снейк. Снейка, тук имаме доста победи. Да, аз имам две само. Аз имам повече. Гал. Как така гал? Той си го е написал това майче. Ето, спечелили сме в... кога спечелихме ние, между другото? Тук спечелихме в Мега Сандея, което беше всичко по пъти. Мегата, да, спечели. Аз съм спечелил, ти си спечелил на Week 5, аз съм спечелил на Week 6 и аз имам победа и... Две победи имаш ти. Не, повече. Повечко имам и една Orange, дето бяхме. С пробой и Orange. Тук съм и аз. Това между другото Woodpacker спечели два пъти, ама... Защото той беше спечелил един път вече същия ден и му го отмениха. Това, който беше последен. Ние казахме ли на коя верига правим такова реклама?
Верно е. На Туле, че правим реклама. Много хубав сървъра. Ще ви дадем IP-то и линка на това. Вижте как бъга. Тук долу между другото има една тачка, която трябва да разберем как се влиза. Я да погледнат хората нагоре. Какво? Тук нагоре. Да. Това е произведение на изкуството. Да. Леко е готин, къде ли е? Ето вижте какво пише просто на табелката. На термито на главата. And also very big and caring. I love you. Да. And he has a big dick. Wait, I mean hurt. He has a big hurt. Така да ви кажем, Диана са... Много е превезна. Да, супер превезна. И няма гащи. Да. И те няма гащи. Те са костюмари. Какво да ви кажа? Аре, Ето Тимо. Вижте го Тимото. Това е шопа. Тук ще вижте Тимо, това е Тимо с... така да е. С нещо. Между другото има enchanting table. Да. Ето тук сега ще го покажа, трябва да се качите първо на джъмп, аз ще го се опитам да го миня. Защото минавал съм го, ама съм падал и един път. Само не знам, така като са разположени книгите на 30 левел или е чантъра, не знам. Тут са малко странно разположени книгите, вижте ги. Навсякъде има. Ти качвал ли си тук? Каска бе? Да. Ето, къде беше enchanting? Ето го. Ето го. Я. Да спа не мога да си чакай. И мисля с това да бъде... Не, тук е до 15 май. Мисля това да бъде рекламата. И аре го Home Alone. И чао на всички.